Така, нека се седем, бисквитки и сеси. И всъщност миналия път вие би трябва да сте говорили, или там част от вас, които са в група C, трябва да сте говорили за HTML, HTML форми, обработка на HTML формите и така нататък. Обаче, вие, всъщност сега само преди да започна да кажа за домашните от тези за циклите, както бяха. Значи масово оценките бяха 1 и 2. Имаше хора с 0 точки, имаше хора с 1, имаше хора с 2 точки. Имаше хора с 3 точки. И малко бяха хората всъщност с 5 и 4 точки. Всъщност има само един човек с 5 точки. Ирония на съдбата, да, от моя клас. Но нали си 132 си до 50 сега. Това е напълно нормално. И така че сега продължаваме нататък и всъщност следващото домашно, т.е. предишното домашно взещите има форми и там тия неща, където беше с 4 задачи, то ще ви е до 23 декември, ще може да си го качите и след това може да изпаднете в коледно летаргично състояние, да си понясвате колкото си искате. Добре. Сега, ще говорим за бисквитки и всъщност на английски наименованието HTTP Куки, би трябвало и суминалия път да ви е казвал какво е HTTP и HTTP методи. Значи HTTP е общо взето протокол в интернет, в който всъщност става самата трансфериране, самия трансфер на данни. Примерно, ти казваш, искам заради google.com, правя се заявка към google.com, google.com ти там взима някакви неща, връща ти информацията и всъщност браузърът ти визуализира информацията, която сървърът на Google ти връща. Всъщност това е HTTP. И всъщност има различни видове методи, различни видове заявки за сайтове. И всъщност те са два основни типа. GET, с който заявяваш дадена информация и искаш някакви данни, а POST е заявяваш някакви данни, които искаш да бъдат обработени, съхранени и там да се правят специфични някакви действия с тези данни. И всъщност специфичното интересното беше, че POST се използваше за как бях казал, за специални такива данни, за специфични данни, т.е. за примерно за пароли, за банкови сметки и така нататък. Докато GET може се използва за не толкова важни неща да се прехвърлят. И следващото нещо, което ще учим, след като ми е лепо да говорихме за HTTP методи, е ще учим за HTTP cookies или HTTP бисквитки. И всъщност това няма нищо още с бисквитките за ядене. Не знам защо са наречени бисквитки, а не солетки, но да. Да, бисквитките всъщност, представете си браузъра. Знаете всички какво е браузър. Да. Примерно Google Chrome, Internet Explorer и така. И всъщност в самият браузър, вие като направите дадена заявка, сървър ви казва, виж сега, ти си, примерно, еди кой си, потребител с еди какво си уникално ID. Т.е. без да си влезнал в проект, без нищо. Просто имаш, получаваш някакъв уникален номер на заявка. И всъщност бисквитките представляват част от данни, която всъщност сайтът ти изпраща, сървърът ти изпраща и тия данни се съхраняват на твоя компютър, в твоя браузър. И всъщност пример за такова е, примерно когато си направи дадена заявка към даден сайт, ти получаваш ID на сесия, т.е. уникален номер на текущия ти, на текущата ти заявка и на следващите няколко заявки. Получаваш някакво уникално ID. По този начин с това ID, с този уникален номер, браузърът, всъщност сървърът разбира кой си ти. Действително. Така, бисквитките имат някакви основни параметри. И това са име на бисквитка. Примерно, User ID. Примерно, уникално потребителско ID. ID е уникален номер. Identical нещо си. Следващото нещо, следващия главен параметър на бисквитките, това е стойността и. И всъщност, примерно, казваш User ID с стойност, например, 5 или 5D45C3 нещо от този тип. Всъщност, това са двата основни параметри на бисквитката. Третият, който също е много важен параметър, това е моментът на изтичане. Кога бисквитката изтича. И всъщност, не знам дали знаете, броенето в компютърните системи започва от 1 януари 1970. Защото това се смята за начало на ерата на компютрите, 1 януари 1970. И като момент на изтичане трябва да посочите дата след
Тоест, примерно, искате да изтече утре. Примерно тази бисквитна. И всъщност параметър момент на изтичане трябва да зададе секундите от 1 януари 1970 плюс примерно 86400. Значи 86400 това са секундите за един ден. В един ден има 86400 секунди за 24 часа. За един час, например, има 3600 секунди. За една минута колко секунди има? 60. И всъщност... Ще може ли само тук да взема? Че е много? Няма проблем. Добре. И самата идея на бисквитката е точно това. Да ви съхранява някакви данни на браузъра, които данни по принцип са примерно какъв език ще ви се показва. Спокойно, спокойно. Така. Следващите параметри също ги има. Това са път, примерно, наклонен, например, дали google.com си е домейна. Това е другият параметр. Е домейн, google.com. И след google.com, примерно, имате наклонена черта, примерно, Gmail, примерно. И всъщност URL пътя, този път указва в коя директория да бъде валидна тази бисквитка. Примерно, имате... Примерно, нали, google.com и примерно, това ви е домейнът. И примерно вие задавате на тази бисквитка да сочи единствено и само за този домейн. Следващото нещо, което примерно искате тази бисквитка да сочи само за gmail.com. И като URI път задавате примерно наклонена примерно Gmail. Или примерно наклонена Inbox. И така нататък. И всъщност, когато зададете параметър примерно google.com, и път на поклоне на Gmail, тази бисквитка ще бъде валидна в HTTP google.com наклоне на Gmail или наклоне на Inbox и във всички под директории на тази папка. Така. Сега. Следващия параметър е много, така, следващия два са много важни. Има два основни протокола в web, в интернет. Това са HTTP, Hypertext Transfer Protocol и сигурната версия на HTTP. Това е HTTPS. И примерно може би сте забелязали, когато имате HTTPS, в адрес бара ви там отгоре, където ви е сайта, имате една зелена иконка с едно катинарче. Да. И всъщност всички сайтове, които имат такава зелена иконка, работят с протокола HTTPS, който всъщност е защитена версия на протокола HTTP. Тоест, данните ви не могат да достъпят от трети лица. И примерно, ако кажете Secure равно на True, например, бисквитката ви ще бъде валидна само за HTTPS, примерно наклонен на Google, т.е. HTTPS, 2.2 наклонен на Google.com, наклонен, например, от Gmail. И следващото нещо е, извинете ме, параметърът HTTP only, с който казвате тази бисквитка дали да може да бъде достъпена само чрез HTTP протокол. Тоест, ако ви е HTTP only равно на друг, тази бисквитка ще може само браузърът ви и само HTTP протоколът ви да бъде достъпена. Докато ако ви е false, HTTP only равно на false, ще може и JavaScript също да достъпва тази бисквитка. А когато една бисквитка бива достъпена от JavaScript, принципно е кофти и е изключително незащитено. За това така винаги казвате HTTP only равно на true или там равно на 1. И всъщност това са основните параметри. Име, стойност, момент на изтичане, останалите са по желание. И този задължително в повечето от случаите трябва да бъде равно на true. Достъп единствено чрез HTTP. Така, нека да демонстрираме как се използват бисквитките в PHP. Всъщност, имам някакъв текстов
тестов файл, нека да го направя, да виждате така по-добре. Така, значи, как почнахме PHP файла? С кой почнахме PHP файла? Въпросителен. Така, и сега, за да зададем дадена бисквитка, примерно, например, language, ще напишем следното. SetCookie, ще използваме вградената функция в PHP SetCookie. Като първи параметър и подаваме името на бисквитката. В случая ни е language. Вторият ни параметър е стойността на бисквитката, примерно BG. Третият параметър е кога да изтича. Така, казахме, че третият параметър кога изтича, трябва да кажем колко секунди след 1 януари 1970 изтича. Става най-лесно, като използваме функцията time, която взима броя на секунди до текущият момент. Значи функцията time взима броят на секундите до текущият момент от 1970 1 януари. И тук, примерно, пишем, ако искаме да изтече в следващата една минута, пишем плюс 60, защото в една минута има 60 секунди. И в този момент какво ще стане? Ще бъде зададена бисквитка с име language и със стойност BG, която изтича след една минута, след 60 секунди. Това е много важно, защото много проблеми и пропуски се правят. Много често се случва, примерно, само 60 да напишете или само time. Но правилното е да напишете time, примерно, плюс 60. Тук ако напишете, примерно, 3600, това е 1 час. Няма никакъв проблем. Ако искате да напишете за един ден, може да напишете 86400. Пък ако не ви се смята, примерно, колко е половин година, може просто да се напишете 60 по 60. Нали, това е една минута. По 60 секунди прави 1 час. По 24. По, примерно, за един месец по 30 дни. И тук, примерно, по 6. И това ще ни ги вземе за половин година секундите. Без никакъв проблем. Може да си извършите всяки математически операции тук. И всъщност, ако направим един var dump, помните ли какво прави тази функция? Взима стойността и типът на данни на дадена променлива. Сега трябва да вземем по някакъв начин бисквитката language. Това става с глобалният оператор долна черта cookie. Много важно да бъде с главни букви куки. Тук пишем квадратни скоби и примерно тук пишем language. И всъщност променливата долна черта куки всъщност е един голям масив, който съдържа някакви данни. Така, нека да видим сега какво ще ни даде. Връща ни undefined index language, което е нормално, защото всъщност тази бисквитка бива зададена след като изтече, т.е. след като се изпълни страницата. При следващото зареждане бисквитката е налична. И ето сега казваме set cookie language, BG е нещо си. И сега първият път като заредим и връща notice, че не съществува language. Обаче при презареждане на страницата ще ми върне string с два символа BG. Ако тук задам сега примерно N и презаредя страницата, какво ще ми върне? Ще се стане BG до 6. Точно, ще остане BG, защото все още е със старата стойност. Ето, при първото презареждане се остава BG. Обаче при второто презареждане вече е N. Ако го сменим, тук напишем, примерно, ро. Тук какво ще... И сега, при второто презареждане, ро. Точно така. А сега какво ще ни върне кода? Какво ще ни върне? Ще върне грешка, защото все още бисквитката Language 2 не съществува. Вижте, аз си смених името. И всъщност тя все още не съществува и затова първо ще ми изведе undefined index и след второто презареждане вече ми изведе raw. Така.
Можем да си вземем и списък с всички кукита. Нека тази линия да я коментирам. Нали помните какво правят коментарите? Да. Това е част от кода, която бива игнорирана. Така, след това като дадем var dump, вижте имаме масив и тук са ни описани всъщност всички кукита. Ето ни го старото куки, старата безпитка language, ето ни е новата. И тук имаме някакво подразбиране от PHP, което се казва долна черта SES. Има и друг начин да достъпим бисквитките без, нали, да е необходимо да пишем код. И това е като натиснем бутона F12 и ни зареди Developer Options. Секунда, че промоката става малко по-бавно. Тук отидем на Resources. Тук отдолу отидем на Cookies. Ето тук отдолу, то много, много добре не се вижда. Тук отидем примерно на Localhost и ето тук не знам колко добре се вижда. И се изписва списъкът с абсолютно същите бисквитки. Примерно ето долу на SES, Language 2, те са нето тук отдолу описани. И дори тук отдолу ни казва за кой домейн сочи, за пътя на домейна и кога изтича размера на бисквитката, дали е само за HTTP и дали е за HTTPS. И тук, примерно в този списък, като отидете в Chrome Resources Cookies Localhost, тук много добре ни биват показани бисквитките. Примерно, ако искаме да изтрим дайна бисквитка, искаме десен бутон върху дайна бисквитка, Delete. И сега ето в този списък, кои бисквитки ще ни бъдат? Махнах Language 2. Тук кои бисквитки? Ще бъдат без Language 2, защото всъщност системно сме ги махнали от браузъра. Ако махна сега Language, тук ще остане само тая долна SES. Точно това. Кофтито на бисквитките е, че могат да бъдат манипулирани от потребителя. Има плъгин, ето тук аз имам един плъгин с колена шапка, една бисквитка, в който без никакъв проблем всяка една бисквитка може да бъде променена. Ето сега примерно Localhost и тук ще вместо това 358 ще кажа I'm cool. Ще кажа ОК. Okay. И сега като обновя страницата, вижте, сесията ми се промени, бисквитката ми се промени. И всъщност кофтито на сесиите е, че могат да бъдат манипулирани от потребителя. И затова никога тук не трябва да съхранявате някакви важни неща, като пароли, като потребителски данни или като потребителски ID-та, потребителски уникални номера. И всъщност, да. Така, всъщност, ако изтрия SES, тя автоматично се бъде представен, защото това е механизъм в PHP. Или пък не. Добре, няма проблем. Чао. Така, следващото нещо, което е, след като сме обяснили как се създават бисквитки, е как се изтриват бисквитки. Има една функция вградена в PHP, която се казва unset. И всъщност тя маха стойността на дадена променлива. И пишем просто unset, cookie, името на бисквитката, коя е бисквитка в случая? Language. Пишем точка и запетая. Нека първо без този unset да бъде. Да видим какво ще ни изведе. Нали, при първия рефреш нищо, но при втория ето имаме language, raw. След това, като напиша този unset, всъщност нека ето тук да го сложа, ето тук отгоре. Вижте как той се махна. И след това, ако го махна този unset и махна тази линия, този unset няма да го имам. Много аз го имам. А да, всъщност, за да се примахне, това не работише при кукито. За да махнем куки всъщност, трябва да напишем set cookie, името на бисквитката, тук някаква стойност няма никакво значение, и просто да напишем като параметър, като трети параметър 0. И всъщност сега, нека да махна тази линия. Всъщност сега, като обновя страницата два пъти, ето бисквитката ми вече я няма. И всъщност как се маха бисквитка?
Казваме сет куки, името на бисквитката, тук е някакво съдържание и е много важно третият параметър да бъде 0 или да бъде някакъв момент преди текущия. По този начин тя просто ще изтече и изобщо няма да бъде създадена. Тук трябва да бъде 0 или може да бъде 5, 6, но важното е да бъде преди time, а time са текущите секунди. Може да напишем time примерно минус 86400. Примерно все едно изтеква вчера. И сега като обновим страницата, ето тя продължава се и няма. Но най-добре ето тук като трети параметър да пишем 0. И по този начин изобщо тя няма, все едно не е била създавана. И всъщност по този начин... Даде, ма не. Нещо стана. Този параметър трябва да бъде празен. Секунда. Ето, трябва просто параметър за стойност да бъде празен. Всъщност по този начин, ако този параметър ни е празен и ако това е 0, без никакъв проблем, бисквитката ни ще бъде премахната. И всъщност основната идея на бисквитките е да могат да бъдат съхранявани някакви данни от страна на потребителя, като например имена сесията ни. Примерно, както ви казах, когато се направи заявка към даден сървър, този сървър прави връзката между нас и сървъра, става чрез такива, става чрез уникално ID, и правите заявка към даден сървър. Това представете си, че е сървър. Всъщност това сте вие като клиент. И вие правите заявка към сървърът. Обаче сървърът ви казва, виж сега, ти не си авторизиран, нали? Нямаш... аз не знам какво иска. Затова ти връщам един ключ и в следващите заявки ми изпраща и този ключ, за да знам кой си. И всъщност при следващите заявки, когато клиентът прави към сървъра, той заедно с информацията, която изпраща към сървъра, той изпраща и този ключ. И всъщност благодарение на този ключ, на тези данни, ключът вместо ключът може да бъдат и някакви данни, сървърът знае кой е потребител. Точно това е идеята на бисквитките, да се съхранява дадена информация от негова страна, от страната на клиента, и сървърът да има достъп до тази информация. Тук, примерно, може да е много важно бисквитките да не съхранявате сензитив информация, т.е. чувствителна информация, като пароли, като потребителски номера, като цяло никакви данни. Може да съхранявате неща, като например, кой език използва потребител, примерно BG. И така. И всъщност основната идея на бисквитките беше да съхранява някаква информация от страна на клиента. Това ясно ли? Съхранява информация на клиента. Обяснихме как се достъпват, обяснихме как се изтриват и продължаваме с сесиите. И всъщност сесиите са един вид бисквитки, които са налични до затварянето на браузъра. Тук обаче това е малко неточно това определение, защото сесиите по подразбиране са налични до затварянето на браузъра. Но всъщност сесиите са вид бисквитки, т.е. са нещо подобно на бисквитките, само че бисквитките нали съхраняват информация от страна на кой? На потребителя. Докато сесиите съхраняват вече информацията на сървъра. И всъщност това е основната разлика между двете. Че бисквитката се съхранява от страна на клиента и тя може да бъде манипулирана от клиента, докато сесията се държи от страна на сървъра и само сървъра може да я променя, без клиента да може. И всъщност вече в сесията можем да държиме пароли, можем да държиме данните на потребителя, можем да държим последните му действия. Но всъщност до тази информация самият потребител директно няма достъп. Всъщност сесията, всъщност са данни, които се държат от страна на сървъра, докато бисквитката от страна на клиента, точно така на потребителя. Така, а как става всъщност самата връзка между двете? Защото ти като направиш заявка към сървъра, като се направи заявка към сървъра, той започва да съхранява някакви информации за теб. И всъщност, как той разбира, че това си точно ти. Преди малко абсолютно същото обясни, само че с бисквитки.
пак сървърът, т.е. клиента прави заявка към сървъра. Прави така заявка към сървъра. Сървърът, за да му направи сесия, трябва по някакъв начин да знае кой е потребителя. Защото представете си, сървърът има сесии примерно на 1000 потребители. Обаче откъде да знае точно тези 1000 потребители, коя е сесията на клиента? Какво се прави в този случай? Клиента изпраща към сървърът ключ. Ето тук има ключ. И всъщност този ключ, всъщност сървърът разбира точно кой е клиента. И нали ви сега ще зададете въпроса ми, добре де, ако клиента не изпрати ключ, какво става? Ами сървърът му връща нов ключ. Ако клиентът не изпрати ключ, сървърът му казва, му връща ключ и казва, виж сега, следващите заявки ще използвам ключ, за да знам кой си. А добре, какво ще стане, ако пак клиентът не му изпрати ключ? Сървърът пак ще му изпрати ключ. И така. Моля? Какво съм потребител? Моля? Какво съм потребител? Нараства броя на самите сесии, да. И всъщност сесията, в принцип, тя е налична по подразбиране, докато се затвориш браузъра. И този ключ по подразбиране е с валидност, докато се затвори браузъра. Но такива случаи, в които този ключ може да продължи до, примерно, сетинато, следвето, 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 без никакъв проблем. Но теория може, на практика е малко по-сложно. Добре, а къде клиента, по какъв начин запаметява този ключ? Откъде клиента, по какъв начин, по какъв механизъм този ключ бива запазен от страна на клиента? С бисквитка, точно. В бисквитката всъщност бива съхранен този ключ. И всъщност вие преди малко, ако видяхте, имаше една бисквитка, която си казваше долна черта SES. И всъщност точно това е ключът, който потребителят, който клиент изпраща към сървъра. Така, обаче по подразбиране, приложенията в PHP не работят с сесии. Тоест трябва изрично да кажеш, виж сега, моето приложение ще работи с сесии и трябва при всяка една заявка да имам такъв ключ на потребителя. И всъщност това как става? Ами, използва се функцията Session Start, което в превод какво означава? Стартиране. Точно така, стартиране на сесията. И сега ако обновим страницата и ако дадем пак var dump на всички налични кукита, куки, ето вижте. Виждате ли го това ID? Виждате ли тази сесия PHP SES ID? Ето вижте. Всъщност точно чрез тази сесия винаги бива изпратена към сървърът. И вижте сега, ако отворя това преди малко, където ви го показах, този прозорец отдолу. Сега само да заредиш, ще видите, че когато махнем тази бисквитка, защото това е един вид бисквитка, това е авторизационен номер, това е уникален номер, в който всъщност потребителя казва на сървъра кой е в действителност. И ако тази бисквитка PHP SES ID бъде премахната, сървърът ще му изпрати нова и тук ще се получи някаква нова стойност. Но тъй като не зарежда, няма да ви го покажа. Така, и всъщност, ето зареди. От кукитата, ето сега ако махна, натисна десен бутон Delete, махнах SES ID, вижте как започва F4 нещо си. Сега ако обновя страницата два пъти, ето, получава нова стойност. По този начин автоматично получава нова стойност. И всъщност в сесията ние можем да съхраняваме всякакви данни. Това става като използваме session. Примерно тук можем да кажем session user, примерно може да бъде примерно масив, пък може да бъде и string. И примерно тук ще кажем username, примерно UKTC-User. Можем да кажем name, примерно Pencho. И сега ако напишем var dump session и обновя ето тази страница всъщност, ще видите, че имам
че имам потребител, сесията ми има някакъв потребител с юзернейм UKTC-User, с име Пенчо, по този начин бива съхранена и като обновявам страницата, всъщност тези данни се остават. И чак като затворя браузъра и го отворя, тези данни тогава ще ми изчезват. И всъщност сесиите са супер подходящи при направата на системи за вход. Примерно винаги като се прави система за вход се използват сесии. И всъщност нека да демонстрираме всъщност как работи. Примерно имаме HTML документ, тук си имаме някаква форма, сметно пост, тук си имаме примерно input type, text name, username, това би трябвало миналия път Христо да ви е говорил за тези неща, какво са input type, password, един бутон, input type, submit, с name login, value, вход. И всъщност сега това си имаме някаква форма, която миналия път би трябвало да обяснено как работи. Като напишем примерно даден username, примерно UKTC и UKTC pass, можем да си направим една проверка от сървърната част, която казваме, ако нали, имаш post login, то тогава да направиш проверка, например, дали примерно юзернеймът ти е примерно UKTC и паролата ти е примерно UKTC pass. И всъщност ако по този начин, ако си въвел като потребителско име UKTC и като парола UKTC pass, нека да видим дали работи. Трябва да ни изведе усмивчица и би трябвало мен път да ви обясним как работят тези неща. Моля? Мене път беше Ицо. Миналата седмица. Ето, като написах UKTC, UKTC pass, ние имаме тук усмивчица. Сега, ако искаме, примерно, да създадем сесия тук, трябва да напишем session, примерно user, равно на, примерно, някакъв масив и тук му съхраним информацията на потребителя, примерно username. Моя UKTC, password му е... Пасовете е тъпо да се съхранява, например, name Pencho. И когато нали, той влезе в профила си, защото това няма сега да го правя. Значи идеята е следната, ако веднъж е въвел данните си за вход, да му се показва здравей, примерно Pencho. Обаче ако не си е влязъл в профил, ако не си е въвел вече данните за вход, да му показва формата и да влезе в профила си. И всъщност миналия път видяхте как се прави самата проверка, нали? Обаче пък не знаете как да се запазят данните за текущия потребител, който е влезнал. И всъщност със сесиите по този начин биват запазени тази информация, кой потребител е влязал. И всъщност, нека да стартираме сесията, защото тя в момента не е стартирана. Така, и ето тук всъщност сега направим още една проверка дали потребителя вече е влязъл. Значи вижте сега, когато се съмитне формата, когато тази форма бъде натисна бутона вход, проверява се от PHP дали потребителското име е UKTC и дали паролата е UKTC pass. Това ясно ли е? След това, ако потребителското име е UKTC и паролата е UKTC pass, бива създадена сесия, user, която се казва user, която казва, нали, текущото ми потребителско име на потребителя е UKTC и неговото име е Pencho. И всъщност, ето тук отгоре ще направим пък сега проверка. Ако имаме сесия, която се казва user, т.е. на което тази сесия вече е създадена, то тогава ще му показваме примерно в параграф добре дошъл в профила си, запетая примерно session user name. По този начин, ако потребителя вляза в профила си, ще му показва добре дошъл в профила си, примерно в случая Pencho. И ако не е влязъл в профила си, тук
казваме. Ако е влязъл в профила си, обаче ако не е влязъл, ще му показва формата. И всъщност нека видим какво ще стане в този случай. При първото зареждане, но тъй като вече сесията е създадена, тъй като преди малко я създадох, просто ще махна сесията. Аз не ви казах как се маха сесия, но това става с sunset и името на сесията. По този начин сесията user ще бъде премахната. С функцията unset, и тук пишете session user, сесията user ще бъде премахната. Unset означава да се махне. Set е задай, unset е обратното на задай, т.е. премахни един вид. Както по този начин, ако обновя сега, ще ми покаже формата за вход. Където тук напишем просто и set съм пропуснал. Значи тая грешка се показва, защото все още този потребител не съществува. И ако напишем is set, всъщност тая грешка не би трябвало да я показва. И ето ни я показва. И всъщност в момента, когато потребителят не е създаден, ни се показва формата. И ако напишем примерно UKTC и UKTC pass и обновим страницата, ще ни покаже добре е дошъл в профила си Пенчо. Обаче пък, какво става примерно, ако искаме, ако е във правилни данни, веднага да показва добре е дошъл в профила си. Трябва да направим пренасочване и всъщност ето тук можем да напишем header, location, примерно index.php. По този начин се прави пренасочване в PHP. Създава се HTTP header на име location, който сочи към този адрес. И всъщност сега, когато... нека пак да махнем. Как си махаш сесия? Session, в случая user, точно така. И обновя страницата. И тук сега напиша UKTC и UKTC pass. Сега ще ни върне грешка. Аз ще му зареди. Странно. Трябваше да върне грешка, но което хубаво, че ни върне грешка. Но ни пренасочи към index.php, а то всъщност трябваше към test.php да ни пренасочи, защото файл ми се казва test.php. Ето тук напиши сега test.php и пак махна сесията user. Така. Така, след като махна сесията, пак ще пробвам UKTC, UKTC. Пас, натисна бутона вход, вижте, автоматично ме пренасочи към добре дошъл в профила си в Пенчо. И основната идея, която става тук е, че имаме форма. От формата, потребителското име, се проверява дали е равна на UKTC и паролата дали е равна на UKTC pass. Ето това означава и, а ето това означава или. В случая ни трябва и, логическото и. Казваме, ако потребителското име е UKTC и паролата е UKTC pass, бива създадена сесия с потребителско име UKTC и с име Пенчо. И правим пренасочване към текущата страница, т.е. самата страница бива пренасочена. И всъщност сесията бива създадена и ти показва, че си Пенчо. Ето сега, като презареждам страницата си, му показва, че съм Пенчо. Ако затворя страницата, например, и отворя пак, пак ще ми казва, че съм Пенчо. И всъщност това е основната идея на сесията за запамети. Най-много, най-често се ползва сесията, за да запамети точно кой потребител си ти. И в сесията биват съхранявани информацията основно на твоите потребителски данни. И така, и всъщност това е основната идея на сесиите. Нека да повторим. Бисквитките всъщност бяха механизъм за съхраняване на информация от страна на клиента, а сесиите, какво бяха? Точно така, механизъм за съхраняване на информация от страна на сървър. И двете имат параметри като име, стойност, кога изтича, но сесията по подразбиране изтича след затварянето на браузъра. Вижте сега. Ако това сега, нали, си ми показва добре дошъл в профила си Пенчо, обаче затворя Chrome и после пак го отворя и ми зареди някой ден. И тук си въведя
въведа адрес, който им беше localhost наклонен на test.php. И вижте, сега ще ми покажа формата за вход, защото всъщност по подразбиране сесията е с дължина до затваряне на браузъра. Ако махна сесията или променя стойността, потребителят ми пак ще бъде махнат. Защото самата сесия, както ви казах, си има ето този ключ. И вижте сега какво става. Примерно, тук имаме даден ключ. Ако този ключ бива сменен, бива сменен от страна на клиента, защото сме включили си клиент. Ако този ключ бива сменен, ще бъде изпратен на друг ключ. Но тъй като сървърът не познава потребител с този ключ, просто ще му изпрати нов ключ или ще му покаже в нашия случай просто формата за вход. Защото няма потребител с този ключ на дискрит. В момента тези бисквитки сесии може би са и малко неясни, но след като направите практическите задачи, които са пожелани, доста ще ви се изяснят и само да ви кажа, че сесиите и бисквитките, но основно сесиите, се използват страшно много в веб програмирането, т.е. програмирането за интернет, програмирането за браузър. Всички сайтове като Facebook, Twitter, Google, всеки останал сайт. Всъщност използват такива сесии и всъщност благодарение на тях, примерно като си влезете в профил, те знаят точно вие кой потребител сте. Всъщност точно това е основната концепция на бисквитките и на сесиите. И всъщност, накратко, това е. Системата за вход ние сега набързо направихме. И всъщност, кажем за домашно. Домашно няма да има, така е Коледа. След затова на Коледа се почине. И Коледа е хубаво нещо. И така. И вие няма да учите домашно, но сметка на това, всеки един от вас, който има домашно, което или просто всеки един от вас ще получи в системата, в онлайн системата. От www.fizagradio.com ще получи списък с примерно 20-30-50 задачи. И ако иска да се упражни, това е пожелание. И всяка една задача ще бъде цели колко си точки. Всеки един, който предаде не всички задачи, там задачите, които иска да реши, нали, ги предаде, ще му бъдат добавени бонус точки към текущото точково класиране. И е много вероятно, примерно, ако не сте предали нито едно домашно, нито едно домашно и направите, примерно, 10-15 задачи, казвам, примерно. Вие, примерно, да водите останалите, примерно, с 5 точки. И всъщност по този начин вие може да набавите с точките, ако сте изостанали. Аз ви питам само, трябва ли капчваме всичките наведнъж, които направим или може една по една? Ами, значи в момента, значи ви сега, всяко едно домашно може да се, значи домашните се качват отделно. Но всяко едно домашно има срок на качване, ако си изпуснал този срок, това домашно не може да отчиш. Не говорите да се закодите само три задачи. Но ако направим една, веднага да може да отчим или трябва да... Не, трябва като направите всяко едно домашно, всички задачи да ги пакетирате в един актив, чак тогава да ги включите. Както като мен. Защото аз и Христо проверяваме последният качен архив. Да, тъй, че когато качвате домашните, ги качвайте всички задачи заедно. Защото има много хора, където ни качват по едно домашно. Тоест по една задача, не по едно домашно, по една задача. И оценявам само едната задача. И тъй като, примерно, липсва 5 задачи, той ми е направил само едно, но пиша 0 точки, защото 5 минус 5 е 0. Всъщност пиша му една точка, защото се е постарал да направи поне една задача. И така. Тази логин система със сигурност ще има да я направите. Ето тук аз вчера си направих труда да направя примерно разработка на този. Презентация ще бъде качена, ви ще можете да видите разработката. Тук има кратко описание на системата за вход. И всъщност, защото това от лекцията, основната идея, пак повтаряме бисквитките, се изпълняват информация от страна на чия страна? На бисквитките. Точно така, а на сесиите. И как става авторизацията между... Как сървърът разбира кой ще да ключ? Който ключ всъщност какво е? Бисквитките. Точно така. И всъщност това е основната концепция.
И от страна на бисквитката не трябва да съхранявате сенситив информация, чувствителна информация, като потребителски данни, пароли и така нататък. Трябва да съхранявате, примерно, единствено, примерно е такъв ключ или някакво не е толкова важно нещо, например, на какъв език е сайт или някакви подобни неща. Докато от страна на сървъра може да съхранявате всичко, което си иска. Защото самият потребител няма да има достъп до тази информация, в повечето случаи. Всъщност това е. Имате някакъв въпрос, питайте и сте свободни.